Здравейте, скъпи мениджъри! В настоящото видео ще получите насоки за това как да създадете назначение в Avon Grow. Създаването на назначение чрез приложението Avon Grow дава възможност да увеличавате екипа си в движение лесно и бързо. Освен това, през приложението за мениджъри имате и допълнителни възможности, като например сами да изберете начина на плащане на новия представител. И ето така, аз вече влязох в своя профил. Оттам чрез менюто натискаме бутона "Започни назначение" и започваме коректно да въвеждаме данните на новия представител. Когато сме готови с цялата информация, натискаме бутона "Продължи". След като въведем цялата необходима информация, натискаме бутона "Създаване на акаунт с плащане в брой". На следващата стъпка можем да изберем дали представителя да плаща при доставка или да ползва кредитен лимит. Ако изберем втората опция, ще е нужно въвеждане на ЕГН. Така че ние сме тези, които преценяваме дали новият представител да се възползва от кредитен лимит или да заплаща своите поръчки при получаване. След обобщен преглед и възможност за корекция на въведената информация, можем да финализираме назначението чрез "Подай към Avon". Следващите стъпки до финализирането на назначението са в ръцете на самия представител. Сега е момента да се свържем с него и да му обясним, че ще получи SMS на своя мобилен телефон, който съдържа линк за потвърждение и трябва да последва условията. И след като ги приеме, той ще получи парола за достъп, с която вече може да влиза в своя сайт на представител. Възползвайте се активно от възможностите, които приложението Avon Grow предоставя, за да постигнете своите цели по мотивационните програми и да развивате своя екип дългосрочно. Благодаря!